Значи от един месец насам се опитвам да изгледам първите 5 епизода. Най-накрая. We made it. Аз не знам той предаване като почва, що не изписва внимание и шокиращи кадри. Какво представлява този сезон ли? Просто разнообразна животинска генетика от шепа-азиатки или някакви наводнени кротони, как седят върху някакъв диван и се карат коя е по-тъпа от другата. Като къв бищо с първи епизод е. Той човека стана като някой гишена заложена къща, те просто отиват и му хвърлят някаква етим седност на летището. А те по време прикалиха, те почка се разгубяват, бе. Едната отива с някаква отливка на циците му я хвърля към чакай, от топса ли ще прави. Другата идва с една тапицерия на очите като лисин и се държи очите в ръка и към чакай, ще ги сели, коса ще. Някаква друга идва с някакви семена в ръката, аз да не съм пуснал Джаки бойното зърно е. Някаква друга слиза от колата, крещи, пей, свири към чакайте да не се от агитката на Черно море, където някаква съдя от та окръжна. Мен от друго избеляло дет се появи дет мяза на Людмила Захажаева, дет брайтнеса е на 103. Брат, от как свети отдалеч мога да го бъркаш с патрука. И като че видях зъбите, какви са тия устата и се едно под карантина, тя растат през Петър Повдал. Нека поговорим за Евгений Кринчев. Ти осъзнаеш какъв ерген са сложили? Тото мяза на йоркширски терери. Ташак ли справиш? Прическал мяза на някакъв рояк. Сено се направи в някакъв аутсервис в Гюзмърдуко. Точно мяза на човек, дето си го спаси от пожар от някой персийска джамия. Брати по-хубаво да бяха извикали Киробрейка или Магапаса, ташак ли справиш? Или Емили ли, Феми ли, що малко мяза на семейен пакет, ако 6 човека в едно. Всеки ден го пуска с ръчен герой да им дава квеста. Не, че не е добро момче, просто не е зато и предаване. Имам чу, че толкова скучен човек чак не е легално да диша, брат. Ти такъв дървен морканец някой виждал ли са? Имам чу, че баща му е джепето или някой производител на мебели. Момчето просто е като някой беседка с вграден домофон. И ко беше нещо, аз ще гушкам, ти ще ме слушкаш. Не, тя ще гушкам, ти ще ме слушкаш. Какво беше нещо, брат? Залагам на майка ми сина е, че то с разнищения ориенталски килим е десен. Имам че най-близко нещо до секс, което ти е правя, да си избърши газа. Толкова пък да нямаш подход, да не знаеш какво да отговориш. Имам че човека е бил точно с 3 жени при живота си, 2 от тях са били за парното и за водата. Оня Виктор не че не беше той където някой пейка в морската, но поне заиграеш тъй тънко. Пък ти прострелен, като му кажеш нещо и почва и гледаш виждаш как се качват на ескалатора, отиват на третия. Сино скромната като 2 пъти гня. Ами визитката му? Значи от 18 минути визитка, човека 3 месеца говориш за акордеона му там или на арфа или свири, не го знам. Само питам аз Ергена ще гледам или диджей Дамян. Пак казвам, изглежда ми добряк, но просто подхода му към жени е гордо, като му е към извънземни. И аз не знам какво да правя. И едно не мога да разбера. Сега, нали, хубаво страстие да си пилиш там ногти на тъста рамбука, ма брат си едно и сега да отида да се фърля в тези 20 шувала с бакук да седна и да почна да им говоря, че съм бил градмастър и да направил вчера пентакил с Грагас. Спри. Дойди време да поговорим за нашата любимка Кунг Фу Пам. Значи така дадах шанс. Дадах известно време, нали, да анализирам жертвата, обаче след този клип всичко се промени. Ох, душички мамини златни, така като ми се включите. Ами не се правя на най-важната. Нито мисля, че изглеждам като най-важната, но всъщност съм най-важната. Значи цял живот слушам за някакъв едър кокъл. Извинявай, какъв едър кокъл ти да не с някой Зорда от Power Rangers, ташак ли справиш, бе? Другия феномен, дед го шум от години, някакво заболяване, дета право дебел. Аз само да опитам tu заболяване да не се казва, извинявай, ти ще го едеш. Значи, тъс като я видях, в началото обърках с чеченеца. Той сигурно като се качи на кантара го изписва в евро, ташак ли справиш, бе? То мяза на такси. Като ходи на ресторант си поръчва храна, сигурно му носят с така куличка за цимент. Значи, след като видях един клип в TikTok, каква закуска се прави, всичко ми се изясни. Извинявай, ама тото си едно тако на пяска си правиш замък, бе, тото не се виждаш от храна, каквото нищо от. После, що е била 95 лева, тото не се спря да фарми, бе. Значи, тя в чинията си вижда закуска. Аз чинията я виждам около седмица. Тото сигурно като ходи на Макдоналдса да си поръча детско меню, чака да се падне играчка дете. Да клина с него, че топли храната с ръце или с динамит. То вижда ко прича се едно тръгната, ако се превръща в хълка, ма е падна батерията по средата. Спек! Дето обяснява на визитката, че била оверсайз модел.
Само не разбра какъв модел си. Q7 или Peugeot 206. То тук като се изпочиш, ще някой скръбна везвия, ташак ли справиш, бе? Като ходи да пазари, не ходи в магазин до зоологическата. Знаеш какъв е проблема на тази високосна 57 инча кайма? Чето и нейното е избор. Ами ти като си избрала да си грохтярник, аз пък избирам да ти го припомня. Ти напълно ясно трябва да си блака, влежа в ти предание, какво се случи. Няма как от 50 000 кандидатки да изберат точно такова жилище като ти е. Хем досадно, хем срутено такова като тераса, хем ходи с кимчи, циври на всяка манджа, слус и гняз, разбираш? И после е била най-важната. Не, брат. То се окаже, че най-тъпата. Защото всичко, което се случва в момента покрай ти, сама да си го направи, брав. Значи, либе мои бейбис. Искам да благодаря все пак, че ме разберете, защото знае, че не ми се занимава с тези скипове, че там през година нещо такова да кача, пак бе рекет. Знам, че ви липсвам, заради знае, че в YouTube нищо не качвам. Може да ме последвате в Instagram, ако искате. Там също нищо не качвам. Ще се видим някой ден.